Здравейте хора, преди време намекнахме във Фейсбук групата на историческо дружество Етрополска искра, че сме започнали един нов проект. Дойде времето да ви го представим. Хората, които стоят за този проект, са Радослав Чипев, Александър Кънчев и Борил Караканов. Ето какво направихме. Това е по пътя за Бойковец. Се намира от дясната страна. Изчистихме първо храстите, клоните, поставихме указателна табела, сега ще я видите, приближавам се към нея. Това е към едно прекрасно горско кътче. Ето я табелата да я видите. След това продължавам надолу и може би вече ще се досетите за какво става дума. Ето го наближавам. И ето го нашият проект, по който работихме през изминалия почти месец и нещо. Става дума за това, че отремонтирахме и направихме тази чешма да изглежда както трябва да изглежда една чешма. Ето, вижте за какво става дума. Чакайте, че колегата ми включи алармата. Поставихме храстчета. Направихме както трябва. Това е самата чешма. Така, сложихме пейка за хората, които ще дойдат да наливат вода. Вкарахме подземна тръба да се оттича водата. И се постарахме да направим нещо хубаво. Според нас се получи. Ще се радвам, ако и на вас ви харесва. И да помоля всички, които тепърва ще идвате тук, моля ви, пазете чисто, не изхвърляйте боклуци. Нека да пазиме природата, защото тя е наша. И сме длъжни да се грижим. Та, накратко, това е проекта, който днес приключихме. Поздрави на всички!